Здравейте! Ако искате да видите как направих този грим, продължавайте да гледате това видео. За основа използвам тази на Essence. Много съм доволна от нея. Много добре хидратира кожата. Нанасяме. За фондютена използвам този на L'Oreal. Леки покриване. Най-удобно ми е да го нанасим с четка. След това попивам излишния продукт с Beauty Blender. Нанасям коректор в околоочната зона и там, където имам несъвършенства, като пъпки или белези. Нанасям пудра на Essence. Оставям я за мъничко и след това я разнасям. Слагам контур на скулите си с леки движения. Нанасям малко руж на She Glam. И го разнасям с Beauty Blender. За веждите използвам любимия ми молив. Попълвам там, където нямам косъмчета. След това ги разресвам и виждате каква е разликата. Слагам хайлайтер на носа си и точно над скулите и малко над устата. Също и под веждите. Очертавам устните си с молива на NL Beauty в цвят 01. Изключително лесен за работа, мек и удобен. За червило също използвам на NL Beauty. Финализирам с бляскавите частици на Trended Up. И грима е готов. Надявам се да ви е харесало това видео. Ако е така, абонирайте се за канала ми. Натиснете камбанката, за да ви известява всеки път, когато кача ново видео. Това е крайната визия. Прегръщам ви, целувам ви и до скоро!